Това е третия епизод на състезанието 2 на релси. Ако не си гледал първите два, ще ги откриеш горе вдясно. Ако пък вече си гледал, нека си припомним какво се случи в последния епизод. И двата отбора се изправиха пред своите първи предизвикателства. Мина метър и директно на поправка. След като научиха няколко верни и един-два неверни факта за Стара Загора, синият отбор крачеха смело към завземането на областта. Точно тогава им се обади жълтият отбор, които откриха и поправиха 3 правописни грешки в Стара Загора и с това успешно я превзеха. На двата отбора сега им предстоеше важно решение. На къде да поемат, след като Стара Загора вече е жълта. Абсолютно случайно те продължиха да мислят сходно и се качиха на един и същ влак. Къде ще слязат и какво им предстои, ще разберем в днешния епизод. Затова да започваме. Този епизод на 2 на релси достига до вас подкрепата на Xperify 3D Print. 3D принтиране и сканиране. Хайде, давай. Това е ямбул ли? Не. Ми, какво е? Или е? Трябва ямбул да е. Пише ли ямбул? Ямбул пише, да, спокойно. Колко ще е забавно да не слезем на ямбула. Това е много в нищото. Ямбул е спокойствие. Ямбул е града, както казват някои хора. Ето сега. Ямбул имаш преди, че е и стила. Точно така. Има релси, има и 2 на тях. Точно така. 2 на релси. Ето ги. 2 на релси. Ами очертава се и двата отбора да движим към Бургас, ако те са хванали към Бургас въобще. Което не е гаранция. Емо ни се обади преди малко за технически причини, така да кажем. Т.е. техниката, с която снимаме, да я проверяваме, да всичко да е наред. Напомняме си общо взето. Но ние си мислим, вече във всичко се съмняваме, че има скрит предтекст зад неговото обаждане. Вътре. И си мислим, че искат да видят дали сме се качили на влака. Ами ние до сега бяхме във влака, но той ни звънна, Очевидно когато вече бяхме... не сме във влака. Той ни звънна, когато бяхме във влака. И се надяваме другите да не са някъде наоколо. Докато Стан търси къде е общината, аз имам един много важен въпрос. Ако на този бус пише БДЖ, можем ли да пътуваме с него? Нали пътуваме само с БДЖ? На къде сме? Добре, тръгваме към общината на Ямбул. Това, което искам да кажа сега е, че поне сме сигурни, че другите не са в Ямбул. Така че вървим смело към общината. И ми е много интересно къде са те. Очакваме, може би, скоро да ни звъннат, че са покорили някоя област. Или може би по-късно да ни звъннат. Но ние ще им звъннем, когато покорим Ямбул. Което ще е скоро. Което ще е скоро, ако ни се падне хубаво предизвикателство. Минаваме тук. Да кажем, че в момента сме на моста над река Тунджа в Ямбул. И понеже времето е много приятно, има хора, които ловят риба. Ето там се вижда. Хора, които са спряли да си почиват покрай реката. Това е от другата страна. И е доста приятно. Към общината. Да видим кога ще стигнем. Тя е малко по-далече от общината на Стара Загора, отколкото беше там гарата. И така. Имаме табела към община Ямбул. Тоест, наближаваме заветната си цел. Или просто знаем в коя посока е. Не знаем дали я наближаваме. И тук има една много яка статуя, която сега ще видим, на някакви музиканти. Доста е готина. Това е военния клуб. И ето тази статуя да ви покажа. Доста е готина и отзад има плотна градинка. И военния клуб. Аз капвам ниско барче. Емо гледа микрофоните. Преди малко ги разглежда като малко дете. Любова им се. Това е човек просто любител на всякаква техника. В естествения си хабитат. Дайте му някаква нова техника да пробва и няма да се отлепи от нея следващите няколко часа. Така, вървим ние по центъра на Ямбул. И си мислим, че това, към което отиваме сега, е общината. Така си мислиме за... Не си палите отпред, така че е общината. Добре. Ето там има герба на Ямбул. Вървим си и стигаме пред общината. И защо чуваме този звук ли? Ето там.
има сватба. И току-що мина камион, който камион най-вероятно остави сватбарите. Ние сега отиваме ето там, където е общината, и да изтеглим следващото си предизвикателство, което няма да отидете на сватба, въпреки че според мен целият град е на тая сватба. Както се чува, предполагам, може и да не се чува. Но да, сега тръгваме натам. В момента се намираме... Здрасти. Намираме се пред община Ямбол. Виждате в ръцете на Стан, както и в моите ръце. Друго им показвах. Телефоните, които нашите партньори от Flip ни предоставиха за целта на 2 на релси, за което сме много благодарни. А ето тук виждаме микрофоните от Dynaphos. Може би да застанем и там отсреща и да си изтеглим предизвикателството. Можем да отидем ето там пред паметника на Васил Левски. Да, може. Много хубав. Преди да изтеглим следващото ни предизвикателство, искам да кажа отново предположението си, че Рали и Емо според мен са тръгнали към Горна Оряховица или към Димитровград. Като и двамата с Стан предполагаме, че са тръгнали към Горна Оряховица. Стан бърка картите. И сега? И аз тегля най-горната, която е 5 звезди. Посетете и документирайте със снимка 5 забележителни за града места. Разберете как местните жители наричат поне едно от посетените места. Добре, започваме с този паметник на Васил Левски, което е първото място. Ние по пътя насам видяхме доста от тях, така че можем да се върнем, за да изпълним нашето предизвикателство. Също така ще погледнем и в интернет за повече информация. Или ако успеем да намерим без интернет, би било супер. Сега, следващото нещо, което виждате, е Народно читалище Съгласие. Докато зад нас се вие хорото на сватбата, а ние упорито разучаваме важните места за град Ямбол. И открихме, че едно от тях е Безистена или информационният център, който преди малко подминахме, така че ще се върнем да го снимаме отново. Какво е друго? Имаме театъра, който е точно и тук зад нас. Този театър. Невена Коканова. Това не е Невена Коканова. Невена Коканова се казва театъра. Да, но това е Народното читалище, което е зад нас, което подминахме преди малко. Читалище театър пишеше. Ще видим. На него пише Народно читалище Съгласие. Същото ли? Да, и на снимката пише Народно читалище Съгласие, което всъщност е драматичен театър Невена Коканова. Значи това, което виждаме зад нас, е театъра, с който ще се снимам. Ето. Интересен факт, който намерихме за театъра, който се намира зад нас, е, че от този театър започва своя път и първата жена актриса Матилда Попович или Попович, не съм сигурна. Попович най-вероятно ще е. И тук стартира издаването на периодичния театрален печат в България, което е всъщност интересно, нещо, което открихме за театъра. Ще продължим нататък, за да видим и старата джамия и нещо друго интересно, ако успеем да открием по пътя си. Намираме се пред Безистена, който е от тази ни страна. Можем да се завъртим ето така, ето тук. Безистена, което е покрит пазар, т.е. било е покрит пазар. В момента е информационен център. Заедно с Шуменския Безистен са единствените запазени безистени в България. Запазени от времето на османското владичество. Интересно за него е, че той е еталон за строителството в Османската империя през 15-17 век и през 1972 година е обявен за паметник на културата. В сегашно време се използва като информационен център, както вече ви казах. Тук можете да видите най-различни сувенири, цветарски магазини и също така вътре се използва за концерти, изложби и различни културни и обществени събития. Сега ще го снимаме за целта на нашето предизвикателство. И продължаваме нататък към музея на военната техника, ли каза? Музея на военната слава, но нека минем първо през старата джамия, която е Добре. и без това по път. Която е зад нас. Ето сега е зад нас. Старата И джамия, като стигнем като я видите, силно наподобява на джамията в центъра на Пловдив. Като стигнем малко по-близо до нея, ще ви кажем повече и за нея. Днес сме в офиса на Xperify, за да ви покажем
Как се случва магията на 3D принтиране? С 3D принтирането дори най-смелите ви идеи могат да станат реалност. Без значение дали е нещо малко, като нашите ключодържателчета. Или нещо съвсем практично, като този грид за светкавица, който подобри вашата фотография. А защо не и нова дръжка за вашия шкаф, след като сте чупили предишно? 3D принтирането има изключително много приложения в ежедневието. Затова не се притеснявайте да мислите и да мечтаете смело. Ако сте фенове на настолните игри, например, може да си вземете ето такъв необикновен Dice Tower, който лесно и удобно може да бъде прибран дори в най-малката чанта и да бъде достъпен, когато сте готови за игра. Без значение дали говорим за силно механични части, като тези зъбни колела, или пък за нещо чисто декоративно, като тази подложка за чаша, която преди малко напечатахме. Всичко това може да бъде реализирано чрез 3D принтирането. А когато си мислите за 3D печат, мислете си за Xperify. Освен това, Xperify се занимават и с сканиране. Може да видите как по-рано днес сканирахме Яна. Моделът, който събрахме от сканирането преди малко, сега ще го пускам на един от принтерите зад мен. Отидете на 2narelsi.com/3D и разгледайте всички неща, които могат да направят Xperify. А когато сте готови да поръчате, използвайте код 2narelsi за 10% отстъпка. Аз отивам да връча това на жълтия отбор, а сега обратно към епизода. На къде отиваме сега? Тук напред излизаме от гарата и тръгваме по или първата уличка и трябва да свием мъничко, за да излезем до главната, или директно малко по-напред ще минем сега от гарата и по първата пешеходна алейка. И сме на гарата. Сега въпросът е, или онези са слезнали супер бързо, или не са пътували до Бургас. Може и да не са пътували до Бургас. Защото аз жълтия отбор изобщо не го виждам. Това не ми вдъхва особено надежда, но от една страна не са Бургас, което е хубаво. Може да си превземем Бургас спокойно. Аз спокойно познавам ли се? Дай тук напред. Директно излизаме от гарата. Така, зад нас виждате Ески джамия, реставрирана, втората по големина в България. Ески от турски означава стара джамия. Всъщност интересно за нея е, че е била построена по времето на османското владичество. Логично. И е била крепост, т.е. тук на това място се е намирала Ямболска крепост, на чието място на останките е построена всъщност джамията. Снимахме нея, снимахме вече Безистена, снимахме общината на град Ямбол и театъра и с още едно, всъщност вече имаме 4, с още едно ще изпълним нашето предизвикателство 5 звезди, така че да отиваме към последната ни забележка. Да, музея на бойната слава на българската армия. И там. Така, взяхме един познат в Бургас, запрекадахме се малко, но сме пред общината в Бургас. Съответно, следва момент, в който вадим тестенцето. Или е? Това би трябвало да е. Това трябва да е. Център за административно обслужване на община Бургас. Да! Yes! Добре. Окей. Сигурни ли сме, че това е община Бургас? Да! Пише община Бургас? Да, има община Бургас навсякъде. Добре. Сега отвързваме. Тестенцето. Може, ако искаш. Да се снимаш, как се снимаш. Нека да се снимам как снимам. Да. Това е важно. Отваряме тестенцето от турбичката, тя Може е малко да- вързана много яко. Да. Така. Записваш ли оттам? Записвам навсякъде. Чакай, на фона на общината да На си. фона на общината съм. Така, си там. Добре, разбъркваме. Разбъркваме тестето и теглим най-горната карта. Пада ни се